И здравейте, момчета, аз съм някаква БГ. Тук сме Пингвин БГ. Пингвин БГ. И днес играем Екстран. 30 секунди. Ако искате да снимаме на... Ако искате да качваме клипове на Майнкрафт, поредица ни двамата само. В наш сервер собствен. Напишете в коментарите, че искате. Все пак. Може някой да иска. Аз кога трябва да започвам да говоря? Защо падна, бе? Защото си натиснал W-то, Не. Много труден екстрем. Виж как са прави много повече. Ейш! Паднах, бе. Знам! За малко гледах. Първото маняк е най-трудно. Не, Марко. Как пожар падна, бе? Какво? Аз паднах на shift. Пак паднах. Защо е? О, ще има големи фейлове в този клип. Много си бавно. Мъкни, бе. Да, Не, аз не искам спейса. мисля, че я бъгав. Аз направо падам долу, бе. Аз те гледам. Какво? Браво, Какво? Как падам? Димко, вярвам в тебе. Кога да се върнем, когато успя да го минем. И пак. Върнахме се, успяхме да го минем, но спида тук е много голям. И мисля, че Това него му беше само 5996 тя. Да, доста са поизнери. В малко виках. Бе, ама как имам чувството, че всеки момент ще умреш. Защо го каза? Аз умрях. Джи. Давай, минавам го, Не може да минеш Аз по... взех чекпоинта, маняк. Зип, чекпоинта ли е? Да, Този имам чекпоинт. Не! Пак паднах там. Вой как ме върна, добре ще ме върна, иначе бях мъртъв. И отново ще се върнем, когато го минем. Върнахме се, почнахме на ново, защото не изгониха. Защото са гадни, мръсни кучета. Знаеш, докато някой не го мине, май ще съм аз това. Вече съм на втория чекпоинт до 6. О, ще има доста речко и тук. То вече си има речко. То си голямо много, бе. То си по-голям нупи от мен. Скоро свършваме, само да знаеш. Аз играя на кава. Бум! Бум! Бък! Ох, бащи. Добре, как може да съм нуб картинко, бе? Мъче. Сега не си го чул от мене. В момента снимам, бе, ум. Какво? Няма да има линк в описанието за твоя канал. Има ли спря клипа, бе? Напаузнах го, е. Минам го! Не го минаш. Минам го! Не го минаш. Го залага да не умира. Минам го! Ужиш. Минам го! Не можеш. Минам го! Не можеш. Как го минах? Чекпоинт, чекпоинт. Вой, това колко е трудно. I'm the best in the sky. О, минах го. Ще още ли реже? Да, ама на едно много по-трудно от вашето. Къде си е? Един друг свят е. Взех чекпоинт 1 от 7. Браво. 1 от 7? Те слуди ли са, бе? Ти още ли играеш на мело, бе? Аз играя на права. То взе чекпоинт, хакер. Не е взел.
Кактус взима по 2 живота, защо така е? Пак паднах. Такив си го има. Много бъгвате. О! Взем чекпоинт, yes. Чекпоинт 2 от 7. Бум! Аз май ще спечеля, защото то си има... Този път тук е по-безопасен, поне за мен. От другия се... Бе, какъв е то сикстера, бе? Какво? Аз тук да, вярно, че... Ми каже, че Какво или как ще взема главина? Не, паднах. Нищо. Има може 10 живота. О, has won the colors. И... Вие свършихте ли? О, Форест! О, маля, аз на Форест съм направо. Ти още ли снимаш клип? Давай. Нищо не виждам. Десно се пречат. Паднах пак ли? Добре, бе. Пак ли паднах, бе? Като се пречат постоянно? Уха, как? Добре, бе, маняк. Аз на мапа Айс съм същия като тебе на Мело. Мога да мина и първо. Ти се спреш ли? Да. Къде? Аз падам в водата, не ме връща, мега тъпо така, че. Да, бе. Бум. Аз маняка, нали, тичам, екстрен, минавам чекпоинта, то ме връща и умирам. И хора, се върнем, когато печелим. И здравейте, хора. Отново. Повече няма пазва клипа, защото това е последната игра, която играя. И край на клипа, защото вече речките е тотален. Напишете дали искате да снимам на едно Hunger Games или Survival Game, че има разлика, ако не знаете. Защо е? Защо не ме спална е? Да се не видя. Ако искате, утре качвам един клип, с който играя Hunger Games или Survival. Да, ще кача, ако повечето хора искат Survival, ще е Survival Games, ако е Hunger, ще е Hunger. В Survival има по-такива опнати работи, пък в... Сега, дами и господа, По-е. за които гледат типа на Дико, да им спомена една тайничка. Той не може да снима типове, не се абонирайте за мен. Чухте ли? Аз присъй, Абонирайте се за мен са. Няма да има линк в описанието. Абонирайте се за мен, иначе повече няма да кажем типове. Ти без ти кажа, че няма качваш. Абе, я чихо е! Само за да слушаш хората. Сега кога ги лъжиш? Чекпоинт най-накрая. Бум! Бум! Не, паднах. Болезнено е. Те пък как качват там, чак го е. Аз скоро май ще умирам. От сега казвам да знаете, че тостоката е просто не заслужава абонати. Той не стига ли, че не говори за политици тук в клиповите, като не нормалните хора. Той не заслужава просто. Не се занимайте с него. Той е като... Да бе, не ви трябва да знаете. Тук пък как трябва да тръгна?
Ах, паднах. Ало? Да. Уху, Чакай, аз. моля се, не го добавя. Той е лиглю. Шукам се. Той готин пич. Училище го направо. Момичетата горкия тук го дразнят цял ден. Шукам се. Още ли снимаш клипа? Но ясно, че снимам. Но ти ако искаш да е 5 минути клипа, ти го снимай 5 минути. Не е много 10. Най-малко 10. Хора, кажете дали искате да снимам на Team Fortress. Да, мой след малко да запиша един клип с още един пич. От ТФ. От нас ли? Казва да. Ще снимаме ли с него? Да. Той сега ми пише да играем тримата. Чая да като свърши този клип тогава. Да без да е. Те тук са нупчета, като просто аз тук минавам вече да без. Как му да падна е? Кажи му да свърша клипа и тогава. Или ти му каза вече? Че аз не от тогава. Нали кажа се отказа е? Вика чухо. Бум. Не. Бум, шака, лака, бум. Тук яда няма да се получи тая работа. Бум. Шака, лака, бум. Сега, хора, само да ви кажа, ако гледате неговия канал, превъртете частта, която говори за политици. Да, аз умрях, мен ме изгониха, защото се край. Така. И хора, това ще бъде за клипа. Абонирайте се за мен. И за мен! Добре, ще да кажа. Абонирайте се за него. Може, ще има линк в описанието за неговия клип. Не, той има в клиповите описания и вие просто ги погледнете и ги отворете. И окей, щупете лайк бутоните, абонирайте се за мен и за него и това беше от мен. Чао!